9 хора. Това е един кратък лайвстрим. Спокойно знам за Steam кодовете. Сега ще ми напишете след малко. Но... Да ви кажа поне да ги събереме... А поне да ги събереме хора 30 абоната. И ще го раздам този код. Сега ще цъкам малко GTA Online. Тъй, че... Да. Здравейте хора. Ако се чуете защо спрях лайвстрима, ми звънаха ми по телефона. Това какво е, някакви ефекти има така. Аз оставам ги. Но нормално. Така. Сега ще видя долу имам батерия в телефона да видя лайвстрима. Нямам. Трябва да се зареди поне малко. Поне 10%, около за 10 минути ще се зареди. Кажете ми дали искате да игра на Call of Duty Black Ops 2 или на GTA 5. Но сега включим GTA 5. Имам доста игри, които мога да ги цъкаме. Разбира се, ако имате GTA 4, мога да играем онлайн. Или пък, ако имате GTA 5, също мога да играем онлайн. Казвам, че също мога да играем онлайн. Казвам, че Black Ops 2 имам. И Modern Warfare 2 също. Тъй, че може да играем. Е, сега за доказателство ще ви покажа игрите. Имам и още много игри, но те не се играят. Просто ви не сте ми казвали дали имам други игри. Тичи. На GTA 5 сега не мога да го покажа, защото е в PlayStation. Пишете ми на коя игра искате да играя. И аз ще играя. Има много игри. Десетина са. Я чайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да. И май 1, 2 липсват. Сигурно са паднали някъде. Но сега не ми се търсят. Така. Има много малко пари. Както виждате. Съвсем, съвсем малко. В този лайвстрим... Да. Ще карам... Коя да карам? Аз имам още един гараж. Тъй, искам да ви покажа един глич. Ай, ще карам ядеро. Направо съм го както на Шарл Хекс беше в PS3-то. Така. Сега... Их, тук съм... Тук се виждам, бе. Добре, сега ще ви покажа един бък, как да влезете в къщата на Майкъл. Този лайвстрим после ще бъде като клип, така че всеки, който го гледа това като клип, това е лайвстрим. Това е било лайвстрим, така че да. Идвате до къщата на Майкъл. И... Няма значение каква кола, но е хубаво да е по-висока, да речем инсърчета или бус някакъв, но и с богатицата. Идвате тук. Е, тук сега тази тераска, виждате ли? То не е точно тераска, де, но идвате и скачате. Трябва да скачате тук. След това насочвате с оръжието и е тук.
Завъртате се и натискате да скочи. Идвате, ето го да речем. Отваряте с телефона. Отивате в съобщения. И... То го няма сега. Ще почакаме малко. Трябва да намерите мисия на Джералд. А сега да видим. Ето, мисия на Джералд. Отваряте мисията на Джералд. Тия бъгове да влизате някъде само с телефона на Джералд, след като излизате от мисията. И вуала! Вътре в къщата сте. Виждате ли? Това е доста хубаво. Но, няма как да се излезе. Това да ви кажа само. Вратата тая изобщо не е такова. И знаете ли какво? Имам 40 бомби. После ще трябва да се купя. Защото имам 57 милиона. И още там 51 хиляди деца в мене. Само джобно. Не стана. Ами, тук е за гаража. Но тя врата не се отваря. Пробвам съм да фърна много всички бомбове. Но не. Сега ще ви кажа каква е тази шапка за Бога. Това е просто един хакер, като даваш парите. Не сложи такива шапки, те стоят пая време. Уау, това за първи път го забелязвам, като съм влизал в тази къща. В къщата на Франклин нагоре, дето е. Също може да такова. И тук като влезете, и тук като влезете, може да стреляте хората, ако някой дойде. И да. И сега как да се махнете? Задържате селект бутона на джойстика и kill yourself. И се самоубивате. Това е на PlayStation 3 и на PlayStation 4. Работи. Тъйчи. Спокойно. И на компютър работи. Чакайте. А за какво го взех този камион? Не ми трябва камион, тъйчи. Само да си включа другия телефон. Бъде, три хора ма гледат, тъй като голям. Пиши три members. Значи три човека. На програмата. Вау, за първи път виждам тук да има кола. Сега отиваме да скупим патрони. И съм 715 ниво. Така. За тая картеч, имам фул, тук фул. Фул, добре, фул. Мините и те са фул. Остана само, това е фул, това не е фул. Вече е фул.
Това добре. Сега, другият телефон се зареди 5%. Оп, не виждам на къде таком, защото така, YouTube. И сега ще видим, ако някой е писал коментар. Ей, тия хора, да ви кажа, много ги мразя. И въд, слага вистики бомба и въвзривяват. Тия хора, много ги мразя, да се знаете. Тия хора... Ай, сега ще го намерим. А, той... Ага, той не е гледал на картата. И тогава се не е взривал. Но нищо, той плаща поправката на колата, тъй че... да. Така, да си вляза в канала. Лап. Аз не гледам. Ей, сега ще избягаме на бързи, сега ще покажа как. Търсите тук Лестър. Да, помогни ми, искам да ми помогнеш. Да, бе. Аз се хора просто да ме пукне на някъде. Докато кара. Един човек гледа. А, явно аз друго съм видял преди малко. За мен болите. Малко надолу да дам. Е така. А, кой гледа? Да ви. Аха. Емрето. Добре, емре. И аз да се дам едно лайкче. Така. Сега. Ето ви, ако се написал е. Нищо не правя. Да намаля звука на нула. Сега се оправя колите. Тая тениска е круцата, дейче. Нещо много почвам да казвам тъйче, тъйче. Fuck up, just fuck up. Парашют ли забравя да скупя? Да, парашют. Аз винаги парашютите, когато ми трябва да забравям да скупя. А той дед не убил, бил или е хакер, или е бил хакер. Или пък някой хакер му е дал 8000 ранг. 8000 ранг е левел ъпа. Все едно вип. Представете си вип. Обаче аз бях купил един друг апартамент там долу. Тъй че... А, не искам да кам тъйче, ама какво да правя? Кам тъйче. Тъйче сега... А ще си купиме... Друг ням. Хайенд. Разбира се, хайенд. Има апдейт интериор. Само тя ли? Само не ли беше? Само тъс мая с апдейт интериор. Искам някакъв много скъп. Не знам. Това е много смотано място. Тук... Искам той обаче най-скъпия.
pomogu, 10 kule. Така, и го заменям за... Ето този. Така. Хайде. Елипстар 40 етаж. Хайде, абонирайте се. Даже може още сега да го раздам кода. Тъй, че... Да. Steam код е, нали знаете, за игра. Това джипче си го купих. Се го взех от улицата, защото... Те. Коя кола да карам? Ай се взема това джипченце и това е хамър. Сега ще залезе навънка и ще я мачкам. Така. Отиваме да се видим новото апартаментче. И старите коли. Всъщност то... Ето тук наблизо имаше един... Ето е там напред, обаче... Ето тук... Той е същия. Не бе, аз исках един друг. Е, сега пак ще търся. Доста хора го имат, защото лесно му се вкараш вътре колата. Някъде на център беше. Не е бил то... Не, не. Значи, или този... Е, се това, бе! Ай, вече съм пасив моб. Ай, да ми кажа, ме убити. Тъпи хакер, гани. О, Петре, какво става, бе? Аз ти бях казал, че ще да си снимам на GTA 5. Какво правиш? Напиши малко. Ако си спомнеш преди няколко години, ти бях... Не преди няколко. Преди две години или преди една година ти бях казал, че снимам на GTA 5. И ето снимам на GTA 5. Имам 57 милиона. Абонирай се, или ти си абонирам. Напиши, кой си се абонирал. Sub for sub, like for like. Лайкни и се абонирай. И дядо Коледа ще ти донесе подарък.
Иначе няма. Нищо, че мина Коледа, ще донесе. Така. Ох, тия след малко ще ги мутна, защото много прикат. Се взема... Къде ми е... Ето, зенторното. Така, направо съм си един много хубав цвят. Ice White с Lava Red. Тъй, че... След тъй, че повтарям. Не знам, що, какво ми стана, ама... Кога се прави? Между другото, искате ли да взема моята хидра? Имам хидра. Ай, ще си я поръчам. Танк не. Той хеликоптер, дето златния. Не искам. И сърджата, он е дете с картечницата. Ето е хидрата. Отбеляза се на мапа, на картата. Издигаме се. Нещо се бях загледал в чата. То, но знаете сега, L3, т.е. левия стик, като се натисне надолу и се прибират колесниците, а с дясната стрелка и става джет. Защото то самолет се отключва на едни мисии, тъй че... Така че... Ако искате да си го купите, трябва да минете един хейст. Който хейст ви го отключва след това. Там трябва да летите от един кораб. Да летнете. И да, бях гледал, че от тук направо има ония снежния град, дето започва там началото на GTA. От тук направо. Но дали това е вярно, сигурно в стори мод, но не се знае. Все едно е там някъде. Е там някъде трябва да е то снежния град, но не знам. Този самолет, вижте сега как се изключи, не като, като другия. Те ми зла, че се изключи. Не се изключва. Добре. Така. А, пише, че... Да, нека да оня джет, дето го крадете и... Мисля да си купя Just Cause 2. Що тройката не знам да има за PlayStation 3, кое има тройката си купя. Въпреки, че ще дам бая парички, но... Да. Не знам кое има тройката Just Cause 3 за PlayStation 3. Си я купя, бе. Що не си я купя? Печката май ми угасна, хора. Защото аз съм с печка на дърва.
състезание. Самолета едва се влачи, тя не могат да ме настигнат. Сега ще направи дум, само да не в колата ми. Добре. Сега искам да се спусна по-надолу и да скоча. В смисъл да се пусна от парашута. Е така. Ако беше от по-високо, ще да се разплъкам долу. Сега. На този стрим ще си таковам зенторното в някакви яки color, тъй че в някакви цветове, в някакви яки светове. Така. Блак. Не, моля да не влизай там. Не. Ей, прескочи. Ай, сега остани тук и направо откачам. Не знам, тук може да се избяга. Той ме увратава. Ще пия безалкохолно без име. Но всички може би знаят какво е. Миринда. Мазна реклама, нали? Плащат ми по джобче се вра. От на Никича. Това. Чай са. Къде беше? Респрей. Така. Сещам се как ще направя. Е така. Midnight Blue. Midnight Blue и Ice White. О, това е яко. Това е яко. Така, сега. Не съм направил Crew Rank 10. Аз почти не играя. Така.
Спойлера съм не си го направил такъв, защото да я знам така повече ми харесва. Дори така мога направя, но дори и без мога, но е този е най-хубав. Иначе вижте това каква голяма пейка. Просто аз не искам такъв голям, искам да ми е малък спойлера, малка пейка. Така. Трансмисията, турбото, уил. Сега. Те са безплатни всичките. Ще видя от тия някои. Те са обикновените. Де знам какво. А, ето тези. Супер. Така. Тайра, къв де? Ред. Или white. Или. Блю. Явим сега тая ръкъв ще е. Не. Смисъл, блюто, дали си се учил с това блю? Сега може едно състезание да изиграеме. Аз искам тук да скоча. Да още прескоча? Не, обаче хубаво, че спамах на гумите. Ще ръка на краката. На гумите. Сега. Сега искам да пробвам тест. Един тест да направим. Дрън. Чувате ли как ръмжи? Ех! Моето коте е фръкна. Удари си. Чуйте сега. Чуйте звука кафе. Как прави? Цс! Това е другото. Чувате ли? Прави ц, ц. Това е трубото. Като стигне до 7-8 хиляди оборота, защото тази кула, те в игрите са нереално, даже до 12 хиляди оборота, сигурно е. И прави ц. Сега се скрия тук. И сега ще намеря някакво състезание. Обаче дай да обърнем колата, защото да не стане нещо. Онлайн, Jobs, Play Jobs, Bookmark. Дет съм ги букмаркал. Така. Рейс искам. Това е много. Играл съм го. Обаче съм сложили друга картинка. Е, това не съм го играл. А, не, играл съм го. Е, това е, май не бях го играл. Или го бях. Да, играл го. Е, това ще играме.
Зенторното. Въпреки, че това не е за Зенторно, но с Зенторно ще го играем ние. Аз и сега имам, докато зареди. Се си захапвам. Аз се сядам и чакайте. Така. Върнах се. Просто си докарах храната. Така, това. Изчакайте да вземе едно нещо. Hold on.
докато почне състезанието, ще хапвам и в смисъл докато събера хора. И като събера хора, едва ми почвам да играем. Тъй, че спокойно. Питате кой ям въздух на пара. Не, ще го съм. Така. Ето някакъв джойна. О, това дед ме убиваше. Искам да станем много. Поне 3 човека или 5. Щото той е мой засадник да излезе. Така. Още един да дойде и почвам. О, почвам. Чакайте сега. Ох, няма го. Оставам с азера хора. Нямах време. Нищо. 4,5 ми е коефициента. 10 000. Опа, сори. Мотори. 10 000 имаме. 10 000 залагаме. Ready to play. Аз го натиснах в последната секунда, дейче. Сега ще фана буста. Трябва да знае, сега ще ви кажа как да фащате буста. Трябва когато изпише гол и вече като почва последната секунда, като тръгнете, последната секунда, когато почва състезанието, давате газ. Тогава давате. И така почва. И така се пуска буста. Добре, хора, от първия път. А, от втория, де. Защо не? Да не се взривя. Сега си похапвам вафличка. О, и сега като дам газ, тогава ще такова. Но да взема вафличка. Така. Да, до газ пада. Само този да го мини, че докато си хапвам тук. Сега вафличка, после е храна. Сега съм заложил пари. Има още един начин как да печелите пари. Да речем, играете двама човека, някои състезания.
Dar ce am Last Team Standing, chilinești tocos. Ne, este doamna prietele. De ce am să poznai tu vașa grațelu, drug rat, bați se pricați puscat. Nu e despre ce te părim nouă. De ce as se zalagam ce și-a spicelă 10.000. Eu cu coeficientă mi e program, de ce 9.3 или 9.4. То тогава, когато натисна да ги заложа и приятелът трябва да падне. В смисъл да го убивате, ако е Last Team Standing, да го убивате, той да стои като афака и да го убивате. И така са печели, в смисъл са взимат пари и след обратно те са редуват, докато не се съберете колко пари трябва. Ако е голям коефициент, ще вземете много пари. На крачица. Добре, телефона ми има вируси. Другия. Тъпо е, че говоря с пълността му. Ми се хапва сладко. Добре, какво ми става? Преди малко го минах от втория път. Отказвали се. Yes. Добре, сега ако го направи, аз не се разпалнах и хубаво, че пък не се зазривих. И сега ако оня го направи, да няма да успе да ме изпревари. Те как гледам, май го направил. Те мисля поне аз. Не, не го е. А, какво направиха? Добре. Почва ДНФ. Поне финишера с стън. А не точно стън, дема. Така, 6700 нещо. Вяхте, вземи бая пари. И сега, ето, получаваме 6000 още. Това, ето е 6000 нещо. Това беше просто заплатата, а това дет сме заложили 12730 сме спечелили. Видяхте ли? Той иска втори път. Още по-добре сега с зенторното.
Сега се заложа повече пари. Не, то няма как повече, но дано коефициента ми е по-голям. Ако ми е по-голям, ще взема много пари. Ма сега беше 3 цяло и нещо, тече. О, 7,10. Така, реди да се запази коефициента. Неговия коефициент, как да ви е? 1,2. То няма никакви възможности. Тече. Ще вземе около 500 долара. Тоест, аз каква кола е? С зенторно, друго зенторно. Той е фана буста, ама семета. Но личи си на кого зенторното е по-хубаво. Той не му кара. Не, че аз много мога да има. Смисъл, той не може толкова добре. Аз карам по-добре от него. Но мисля, че направих грешка. Огромна грешка. Не трябваше да вземам зенторното. Зенторното не е предназначено за такива състезания. Трябваше пак адъра да се взема. С това зенторно малко по-дървено се управлява. Трябваше адера, хора. Е, не мога аз да се изправя нагоре. Не мога да карам по стената. То зенторното, много хора са казвали, че зенторното не е за рампи. Вижте как не успяхме да се задържим. Смисъл за рампи, дето за лачите им се такива рампи. За такова предназначено, обаче за лоурайдове. Вижте как под нас е на лоурайда. Нека видиме. Взривихме се. Сега ще видим колко пари ще спечеля. Реално, ето, или на такива състезания може да спечелите. Другия човек нищо не губи. И той ще вземе някаква сума, ама малко. Зато и някои хора просто се остават афъка на състезанията. И печелят пари. Така се остават афъка. Не да. А, той го минал. Както преди малко. Но дано сега тук първия за го мина. От първия път сега моля. Искам от първия път хора да го направя. И да се докажа, че аз карам по-добре. А другите не. Е, от първия път не успях. Не успее.
Será de cada caso. Depkan. Ej, to je napravilo. A ugo napravil še za gube vapori. Fa trash. E fa trage da una prova. Da una panna per cui c'è punta. Добре, аз много заебваме. И затова не ставам. Не, той го направи. Той верно го направи. О, не. Да много направи, да много направи, да много направи, да много направи. Напускам се. Ще се махна от състезанието да не спечели. В смисъл да не се загубя парите. What? А. Ето. Я такой...